Здравейте! Аз съм Цвети, един от основателите и преподаватели в Dutchwell, холандски език за българи. Тъй като записванията ни за курсовете от септември текат, а местата се запълват бързо, решихме да направим поредица от видеа, в които ще ви разкажа за всеки един курс по-отделно, какво представлява и какво ще научим заедно. Ако тепърва започвате или никога не сте учили холандски, тогава вашето ниво със сигурност е 0А1. В курса започваме от нулата. Учим се как да се представим, как да водим кратки разговори, ще задаваме въпроси, ще разказваме за себе си, ще говорим, ще слушаме, ще четем, ще пишем, но всичко ще е стъпка по стъпка с много примери и подкрепа. Граматиката, която ще покрием в това ниво е личните местоимения ik, jij, hij, zij, глаголите sein и haben, съм и имам съответно, сегашното време на глаголите. Ще се научим как да ги спрягаме правилно и как правилно да ги използваме в изречение. Ще научим въпросителните думи wie, wat, welke, велк, вар и така нататък. Ще си поговорим за една тема, която мъчи всички хора. Определителен и неопределителен член de, het и un. Също така ще минем през основния словоред в изреченията, т.е. как да подредим едно обикновено просто изречение. Също така ще минем през модалните глаголи, вилен, мутен. Ще си поговорим за прилагателните, кога го слагаме това е и кога го няма. Също така ще учим и отрицателни изречения, които се правят с geen и niet. Курсовете ни се провеждат изцяло онлайн в малки групи 2 пъти седмично. За това ниво 0-1 имаме 2 групи, които стартират от септември. Едната група ще е през седмицата. Всеки всеки вторник и четвъртък от 18 до 20 часа холандско време. Местата за тази група почти се запълниха, имаме само едно останало свободно място. А другата такава група с най-ниското ниво ще бъде през уикенда. Тя ще се провежда събота и неделя от 10 до 12 часа холандско време. Също така, голям бонус, който сме предвидели за хората. Знаем, че много от вас не могат да присъстват на 100% всеки път. На всеки му се налага понякога да отсъства или нещо се е случило. Така че всичките ни уроци се записват и се качват в специално разработената ни платформа за ученици. Всеки един наш ученик има достъп до тази платформа по време на самия курс и след завършването на курса достъпът до платформата си остава. Там може да си гледате всички видеа, т.е. ако сте отсъствали, може да си гледате видеото, но вие може да ги гледате и по всяко време. Много от нашите ученици какво правят? Примерно докато са в колата към работа, си слушат предната среща или пък някой по-стар урок, който им е бил така по-труден и искат да затвърдят. Или пък, когато сме във ваканция между нивата, също така си гледат старите записи, за да не забравят научения материал. Целта ни е до края на курса да можете да говорите уверено, да се представяте, да питате и да отговаряте, да се оправяте в ежедневни ситуации, в магазина, на спирката, с вашите колеги и приятели, да си говорите на едно съвсем прилично базово ниво. Ще се радваме да учим заедно и до скоро!